Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой събеседник и ваш гост е Тома Биков, народен представител с листа на ГЕРБ в 49-то Народно събрание, наскоро избран за председател на Медийната и Комисията по култура в 49-то Народно събрание. Тома Биков е популярен в българското пространство информационно, медийно, с своето политическо присъствие, с различна така амплитуда, но винаги с тези, които конфронтират, провокират и със сигурност предизвикват дебат, след като той ги произнесе в ефира на която и да било телевизия. Тоест, политик с много различни профили, в които или от които може да водим разговор с него. Но в момента, днес, една от актуалните теми, които струва ми се е важно да обсъдим, именно предвид динамиката на живота, в който живеем, ситуацията около нас, не само в България, а и глобално, ситуация, която и компрометира, но и предизвиква всички установени на практика след края на Втората световна война международни правила и системи за сигурност, икономически, политически и така нататък. Тази ситуация, в която в момента живеем, през която преминаваме, разбира се, водеща тема е качеството на информацията. Обективната информация, политическата пропаганда, дезинформацията, фалшивите новини, алтернативната реалност. Може би няма да сбъркам, ако така я определя. И именно като новоизбран председател на Комисията по култура и медии в Народното събрание, ми се иска да проведа с господин Биков днешния разговор, тъй като, вярвам, никой няма да възрази, ако си позволи обобщението, че нашият медиен пейзаж, ландшафт, има какво да пожелаем да бъде променено, така че той да се настрои и да работи малко по-функционално, да функционира малко по-добре, именно в тази ситуация, в която, както казах току-що, на практика всички установени международни системи за сигурност, икономически, политически и прочее, са много сериозно предизвикани от агресията, която Русия започна срещу Украина. Медиите в България, председателя на Медийната комисия, господин Тома Биков, е мой събеседник тази вечер. Преди да започнем разговора с него, вижте рекламния спот на моите приятели и рекламодатели от културния център Г8, място за европейско независимо кино. На 1 октомври започва етнографския фестивал ОКО. Таня Станева, бесарабска българка от Украина, е един от организаторите. Разгледайте им програмата, има го уебсайта на Г8, изберете си някой филм и сигурен съм няма да съжалявате за един или два часа от свободното си време прекарани в киносалоните на Г8. Докато гледате клипа, бъдете активни. Колкото по-активни сте, толкова по-сериозна е възможността, толкова по-сигурно е, че Контракоментар ще стигне до повече хора, тъй като YouTube ще предлага съдържанието и на такива, които още не са стигнали до канала на Контракоментар. И разбира се, вашата подкрепа, проектът съществува и не изчезва благодарение на вашата подкрепа и аз съм ви благодарен за това. Тя може да бъде оказана по различни начини, които съм изброил в описанието към всеки епизод на Контракоментар. Тоест, бъдете активни, споделяйте, канете приятели, слагайте лайкове, ако ви харесва съдържанието и пишете коментари. Г8 и веднага след това започваме разговора с Тома Биков. Това бяха Г8. Ето го и днешния гост на Контракоментар и ваш гост Тома Биков, народен представител. Здравейте, добър ден! Здравейте! Благодаря, че приехте поканата за този разговор. Аз наистина съм провокиран от това да изместя разговора от вътрешно-политическата тема и да го съсредоточа изцяло върху медийната, именно в качеството ви на новоизбран председател на Комисията по култура и медии в българския парламент в 49-то Народно събрание. Но така или иначе, струва ми се, политическата тема се преплита с темата за медиите в много голяма степен.
Друг път пак ще ви поканя да говорим по вътрешно-политическите проблеми. Да, проблеми и въпроси, където сигурен съм също ще имаме интересен разговор. Да започнем наистина от това, че сте буквално, не знам колко дни минаха, съвсем наскоро ви избраха и това е на практика второто ви публично медийно, да го кажем, участие по темата в качеството ви на председател. Хибридните заплахи. Аз ги определям като основен, съществен проблем в информационната среда в България. Това е мое мнение. Хибридната война, това е войната от ново поколение, по думите на един от руските генерали, който въвежда този термин. И в термина се включва, разбира се, и информационната или дезинформационната война, като част от фактическата война, тази, която Русия води в Украина. Старите инструменти се разширяват и допълват. Пропагандата включва полуистини. Да започнем от съществения въпрос. Аз съм провокиран от участието на председателката на СЕМ в контракоментар. Закона за радиото и телевизията. Достатъчно адекватен ли е според вас в, именно в тези условия, които описах току-що, за да изпълнява своята функция и да дава възможност, в крайна сметка, и да включително и това да бъде регулирано съдържанието в медиите? Сега, за адекватността на закона е ставало въпрос и друг път, и то преди да започне тази война в Украина. Законът е неадекватен, защото е писан в края на миналия век. С някакви козметични поправки, които са правени през годините в него, но той изобщо не отчита новата реалност на присъствието на интернет, например. Ние имаме съвет за електронни медии, електронна медия и всеки сайт. Но съвета за електронни медии практически няма такъв ангажимент за регулация на този медиен пазар. От гледна точка на войната и това, което казвате, да се регулира съдържанието, ние трябва да намерим много точно баланса между това, което наричаме хибридна война, пропаганда, фалшиви новини и, разбира се, на правото на свобода на словото, на изразяване на мнение и на все пак да съхраним пък и някои постижения от последните 30 години, каквото е, че в България всеки мисля, може да каже каквото мисли, без да претърпи някакви санкции от държавата в това отношение. Така че балансът е много сложен, особено в контекста на войната, в която пък знаем, че имаме и поляризация на мненията. Безспорен факт е, че в България има и привърженици на Украина, и привърженици на Русия. И не бива да смятаме, че едните или пък едните или другите са някакви платени хора. Просто има хора, които симпатизират на едната или друга страна по най-различни причини. И това трябва да го приемем. Естествено, в това влизат и така наречените дезинформации, което е нещо съвсем естествено в време на война. Знаем, че в войната първата жертва на войната е истината. И в този смисъл, ако трябва да сме малко по-конкретни, първо закон за радиото и телевизията има подготвен още от 2021 година, който е един минимум, тогава между другото беше постигнат и един консенсус, разбира се, в тогавашната ситуация, но той не влезе за гласуване в 44-то Народно събрание, защото изтичаше мандата и тогавашният политически контекст не позволяваше да бъде отворен този така наречен медиен закон, защото щяхме да бъдем обвинени най-вероятно в опит за овладяване на медиите и така нататък, тогава имаше такива тези. Сега със сигурност времето му е дошло. Моят план, ако трябва така го нарека, предвижда някъде януари месец до година той да бъде представен на обществено обсъждане. Надявам се заедно с Министерството на културата, в което той е подготвен. Разбира се, като в него бъдат включени и неща, които са валидни днес. Но той засяга най-вече обществените медии. Разбира БНТ се, и БНР. БНТ и БНР. И това е една от, между другото, темите, които също би трябвало да бъдат обсъдени. Каква е ролята на БНТ и БНР в
медийната среда в България. Аз мисля, че тази роля е подценена и даже днес имах среща с генералния директор на БНР, който сподели, че му трябват 2 милиона лева, което за нашия бюджет е нищо, за републиканския бюджет, 2 милиона лева за киберсигурност, за защита на БНР от кибератаки. Те бяха подложени, между другото, преди известно време на хакерска атака, която не беше чак толкова тежка и силна, но, както се казва, една медия, особено обществена, би могла, тя във всеки един момент е представлява мишена за такъв тип атаки. Може да си представим какво ще стане изведнъж БНР с новина, че България влиза в война с Русия, например, или пък с някоя друга държава. Имаше съвсем наскоро. Аз го поставям този въпрос, защото ние говорим много често за тези хибридни войни, за пропаганди, но оставаме на ниво говорене. Аз искам да кажа, че тази борба изисква и определени финансови средства. Това не може и определени действия. Няма как да стане да очакваме всичко да се реши с няколко кръгли маси, с някакви призиви. Да, това е цялостният обществен дебат по темата. Той е задължителен и неизбежен и аз се опитвам с моите скромни усилия в контракоментар именно да допринасям към качеството на разговора по актуалните, важните гео- и вътрешно-политически въпроси. Но ако останем за момент на БНР, това наистина е сериозен въпрос. В някаква степен една от най-отговорните функции на Съвета за електронни медии е именно свързана с избора на генералните директори и на телевизията обществената, и на радиото общественото. БНР е обект на протести всяка събота, когато тече предаването, водещ на което е единият е Волгин, другата е госпожа Великова. Та съботното предаване е водено от господин Волгин. Всяка събота, по правило, има граждани, които протестират именно срещу съдържанието, което този радиоводещ генерира и създава в своето предаване. Европейска директива има дори в тази връзка с руската пропаганда. Има реакции на наши съюзни в рамките на Европейския съюз регулатори, които доста ясно и категорични решения взеха по отношение на тези руски информационни аутлети, Russia Today, Спутник и така нататък, беше им отнет лиценза. У нас обаче, включително и СЕМ, позовавайки се на недостатъчността на слабия закон за радио и телевизия, казват, ние нямаме как да реагираме. Според вас има ли проблем в БНР именно със съдържанието през политически некоректно, когато водещ е господин Волгин? Аз ще се опитам да говоря по принцип, защото ако го... Нека да направя едно условие. Аз съм, извинявайте, че ви прекъсвам, напълно съм съзнание, че депутатите, парламента, комисията нямат пряк контрол върху медиите. Регулаторът е този, който. Но тук обсъждаме закона за радиото и телевизията. Точно така и аз от законодателна гледна точка бих говорил, което означава, че бих говорил, подходът ми би бил стандартен, аз съм против, например, да се направи закон, който да обслужва един или друг водещ или пък да го наказва. Така че когато говорим за това, може би априори трябва да изключим имената. В интерес на истината, СЕМ също по закон могат да санкционират медии за определени неща, но те са свързани, например, с показване на порнография до определени часове, с нецензурни изрази и така нататък. Но те нямат право също да оказват влияние върху редакционната политика на медиите, нали, да казват този или онзи не може да бъде канен или пък това или онова като политическа теза може да не може да бъде казван. Така че те нямат контрол върху това. Тук въпросът е, защото става въпрос за обществени медии, БНР и БНТ, те двете би трябвало да бъдат поставени на една основа, да. Въпреки че те не са. Те имат различен подход в интерес на истината към, по отношение на своята публицистика, защото тук става въпрос най-вече за публицистиката им. В БНР е възприят подходът, водещите, включително и господин Волгин, но включително според мен и госпожа Великова, включително и други водещи, да имат, да изразяват личното си мнение. Това е един от подходите, който е
по някакъв начин легитимен. В БНТ има друг подход, традиционно, не от сега, а по принцип. Традиционно в БНТ по-скоро задават въпроси, отколкото да правят коментарни предавания. Ако решим, че обществените медии, има такива обществени медии в Европа, които просто отразяват, задават въпроси и не влагат така личния поглед на водещия. Има такива медии, както има и други обществени медии, които пък са с позиция. И тази позиция е ярка. Но ние можем като законодатели да по някакъв начин да регулираме това. Не можем да казваме на водещите какво да говорят. Това е... Да. В тази част, съгласен. Дори генералният директор трудно се намесва, защото ние сме изградили през последните 30 години, особено между към БНР, което винаги е имало. Пред БНР почти винаги има протести по някаква линия. Аз се сещам още 90-те години. Дали директора ще е тръгнал да уволнява някого, дали често и господин Волгин в центъра на тези протести още от 90-те години. Така че това е един много сложен проблем. Аз не мисля, че закон би могъл да регулира до такъв детайл съдържанието на едно или друго предаване или на една или друга обществена медия. Частните медии вече са пък друг въпрос. Там... Именно от тази гледна точка ви задавам този въпрос, тъй като наистина вие може да отговорите в качеството си на част от законодателния орган, народен представител, при това именно ресорната комисия, комисията по медиите. Отново ще се позова на думите на госпожа Мочилова, която каза, че закона не им дава тази възможност. И отново ще направя препратка към евродирективи в тази посока и решения на други регулатори от Европейския съюз, не само британския, но и от Европейския съюз. Германия също може да бъде дадена за пример. В това предаване конкретно често има тези, които са наистина фейк новина. В БНР наскоро имаше проблем с фейк новина, с изучаването на български език, и който щял да бъде изучаван като чужд език, нали? Което е разбираемо в една много строга хипотеза, българско дете родено в чужбина, за което първия проговорен език не е български. Нали? За него то в този смисъл логически е втори език, нали? И може да се определи. Но това е много частна хипотеза. Това... Въпросът ми е... Прощавайте, давам ви думата. Въпросът ми е това, именно... доколкото си спомням, само да уточня, това доколкото спомням, беше казано от госпожа Янка Такева. Такова. Шефката на учителския синдикат. Шефката на учителския синдикат в ефира синдикат. На БНР. Сега ние не можем да кажем на водещите в БНР, няма как да знаят техния събеседник какво ще каже. Но тя остана не редактирана и не променена, въпреки ясното изобличение, което последва след това. Но въпросът ми е по-скоро технологичен наистина. Ако приемем, че в ефира на общественото радио често има поляризиращи тези, например, атаки срещу управляваща коалиция с анкети, полярни анкети, да, не, черно-бяло, кои партии в България представляват заплаха за фашизъм, това е буквално анкета проведена през алтернативни канали, алтернативно цитирани в ефира на въпросния господин. Тогава, именно отчитайки и тенденцията в Европейския съюз, какви са тези законодателни промени? Вие говорите с това, че има нов закон, който ще влезе в пленарна зала най-вероятно. Какви са тези промени, които са необходими, за да се отчете точно това? Противодействие на фалшивите новини, не на пропагандата, не на алтернативните мнения по някакъв въпрос. Има казуси, по които няма черно и бяло. Насилието, агресията, там няма... страната на агресора не е толкова легитимна, колкото страната на жертвата. И в този смисъл питам какво е необходимо да се промени според вас. Да, аз казвам, че имаме основа на закон. Иначе със сигурност върху тази основа трябва да се надгради не само с някакво шлифоване на текстовете, но и с много сериозен публичен дебат за формата, под която ще продължи съществува медийното пространство и, ако щете, свободата на словото. Защото свобода на словото, по принцип, е достатъчно абстрактно понятие, за да можем в него да вместим всичко, което си помислим. И затова въпросът ви е важен и актуален. Дали, аз затова ще повторя, тук е добре да ползваме, ако, а пък според мен трябва да се внесе този закон, но преди да се внесе, да ползваме повода да проведем наистина една дискусия за това, кое е
смятаме, че е допустимо поне за обществените медии. Какви са функциите на обществените медии? Ако приемем, че трудно сега... ще... Да. Трудно ще бъде да се регулират в този смисъл частните медии. Ако приемем, че сега поставяме началото на една такава дискусия, вие сте народен представител, председател на комисията, аз по някакъв начин стигам до сравнително голяма аудитория със своето предаване. Кои са акцентите според вас? Именно отчитайки тази реалност, живеем в условията на фалшиви новини, живеем в условията на пропаганда. Вие, между другото, също изразихте в свой текст във Фейсбук, изразихте възмущението си, мога да кажа, от думи на председателката на регулатора на СЕМ, госпожа Момчилова, която на практика приравни Буча с лъжа и пропаганда. След това, ден-два след това, тя каза, че изказване направи в смисъл, че и лъжата има право на живот. Тъй като законодател, очертайте бегло, ясно е, че сега не пишем закон с вас, но какво трябва да се включи в една бъдеща законова регулация, именно по отношение на фалшивите новини в условията на много силно руско влияние в България? Ами, да ви кажа, аз не знам дали закона за радио и телевизия ще бъде достатъчен за, специално за фалшивите новини. Пак през 21-а година, 20-21-а, тогава с колегата Димитър Лазаров, който беше тогава депутат от ГЕРБ, обмисляхме и дори публично го оповестихме в промени в закона за, мисля, че беше за киберсигурността. Да. По отношение на тогавашните сайтове за фалшиви новини, помним, че имаше такива, според мен и в, не според мен, той в момента има. Това са едни сайтове, които аз не наричам медии, и тук трябва също да помислим кое наричаме медия и кое наричаме нещо друго. Да. Сайт или каквото решите. Защото за мен, например, не е медия един сайт, който произвежда фалшиви новини, който няма собственик, който не знаем нито как се финансира, той не се отчита по никакъв начин пред българските институции, не е регистриран и така нататък, и така нататък. Аз тогава и до сега съм на мнение, че тези платформи, сайтове или каквото решите, не са медии. Както, например, не са медии кулинарните блогове. Сега те са си нещо, което е друго. Ние няма нужда тях да ги включваме в регулация, защото тогава стигнахме и до този момент, в който как ще регистрираме всички, като има някои блогове, влогове и така нататък. Така че това е едното разграничение, което трябва да направим. То е валидно по-скоро за интернет пространство. И според мен и там идеята ни беше да дадем повече правомощия на ГДБОП да блокират и да унищожават инфраструктурата на такъв тип сайтове, защото част от тях имат много сериозни мрежи във Facebook. Това е един черен бизнес. Той не плаща данъци, той между другото може да бъде и продаден в един момент на купувач, без това да бъде отразено от институциите, без да се плащат данъци. Изобщо говорим за мен, за една криминална дейност. Каквато и дейността, да кажем, и на така наречените торенти. От другата страна вече имаме медиите, които са си медии, които имат собственик, които знаем кои са, и въпроса вече за тяхната регулация. От трета страна имаме обществените медии, които пък имат обществена функция. Ако тук говорим за обществените медии, ние много точно трябва да кажем каква е обществената функция и да посочим в закона каква е обществената функция на обществените медии, защото те са различни от всички останали медии. Те имат специфични функции. И тук аз ви нахвърлям по-скоро въпросите, около които да дебатираме сериозно и без излишни емоции, за да намерим някакви механизми за регулация в която да е адекватна на настоящето, а не да обслужва, също така трябва да се пазим тази регулация, да не започне да обслужва една или друга партия. Вие казахте за тези коментари в БНР, които, нали, цитирате господин Волгин, по отношение на управляваща коалиция. Факт е, но той го прави това от
доста време не крие симпатиите си към една или друга политическа сила или антипатиите си към една или друга политическа сила. Моето лично мнение, тук не като даже като председател на Комисията по култура и по никакъв начин аз не искам да оставям усещането, че се бъркам в работата на БНР и на който и да било друг, който и да било журналист или медия. Да. Но моето лично мнение е, че обществените медии поради обществения си характер би трябвало да се опитват да изразяват, по-скоро да събират в себе си различните гледни точки, а водещите да бъдат медиатори, а не говорители на една или друга теза. Защото не е справедливо. Тези медии се издържат с обществени средства и когато телевизионен или радиоводещ представя чрез себе си едната от многото гледни точки в едно общество, то тогава всички останали гледни точки са непредставени или са, представени непропорционално. Нека да проведем този дебат за това докъде стигат правата на водещите в обществените медии. Вашето лично разбиране за плурализма по отношение на съдържанието на обществените медии говорим, докъде се разпростира, как бихте обяснили тази нужда от плурализъм? Става дума за алтернативни предавания, които застъпват крайни или противоположни тези, или плурализмът е изискване в рамките на едно предаване да бъдат представени максимално обективно, често конфронтиращи се гледни точки? Ами, знаете ли, в последно време изобщо по принцип в медийния пазар, ако преди 15-ти на години, преди така активната поява на интернет, повечето медии се стремяха да покажат, разбира се, с различни нюанси, но се опитваха да съберат всички гледни точки. Сега по-скоро всяка медия има своята гледна точка. И плурализма се изразява в това да имаме различните гледни точки, представени от своите медии. Обществените медии в тази ситуация са единствения остров, в който могат, и те са длъжни дори в сегашния закон, да представят всички гледни точки и то по един обективен и неутрален начин. Да, зададох този въпрос именно защото споровете около политически некоректно по БНР са свързани с това дали е достатъчно, че единия ден е едната, другия ден е другата гледна точка. Това най-вероятно означава и различни аудитории, означава и различни социални или политически групи от обществото слушат, възприемат тази информация. Затова питам, дали плурализмът е в едно предаване, в един ден, или може да има на другия ден алтернативно, опровергаващо, примерно? Ами, аз трябва да призная, че хитро са постъпили, защото СЕМ като им провери мониторинга, защото СЕМ имат правомощия в тази посока, да проверят доколко е спазен плурализма. И ако го направят на месечна база, ще им излезе, може би, че е спазен плурализма, защото в едното предаване е имало едната теза, а пък в другото предаване имало другата теза. Само че аз не съм съгласен с тази концепция. За мен, пак казвам, моето лично мнение, така разбирам обществените медии аз. Може би има други гледни точки, но моята гледна точка е, че те с риск да станат малко по-скучни от останалите медии, би трябвало да представят във всяко отношение, защото дебати може да има и в културните предавания. Не е казано само че в политическите предавания трябва да има плурализъм, но те във всяко предаване трябва да представят по един равностоен начин най-малко различните гледни точки. Тогава няма да има проблем, между другото, с дори някой да излезе, нека да чуем какво мисли някой привърженик на руската гледна точка. Аз нямам против това. Това е изискването и на закона против за радио и телевизията, както аз го разбирам. Точно така, той в момента съществува това изискване. И аз затова ви казвам, че в момента сме в една много странна ситуация, защото БНТ в голямата си част, аз дори да не кажа изцяло, се придържа към този принцип. Там
Аз поне не се сещам за водещ, който да, там също има неудобни въпроси. И сега няма да се спирам на имена. За БНТ, нека се върнем. Да, слушам ви. Но когато има неудобни въпроси към едните, има неудобни въпроси и към другите. Аз се сещам за тия водещи, няма да им кажа имената, за да не са да не. Да, аз ги харесвам. Не, няма други, проблем. Които, при мен, които не са проблем, толкова да. С неудобни въпроси, но като цяло има една равностойност към всички и то във всяко едно предаване. И за там БНТ... може да ни харесва, може да не ни харесва, но е така. За БНТ има един друг отделен казус, който ми се иска да обсъдим, но в следващата част на предаването да останем но още малко. Мисълта ми е, че ние по един и същи закон имаме функциониране на БНТ и на БНР по два начина. Ето това мен ми е странно. А то това би трябвало е да бъде точно. Уеднаквено по някакъв начин. И струва или ми се, ще е едното, е... или ще е другото. Струва ми се, това е въпросът, който ни връща към темата за регулатора. Наскоро беше приета в комисията, доклада, отчета на доклада на Съвета за електронни медии. Но този доклад не стигна до пленарна зала, не беше обсъждан в пленарната зала в Българското народно събрание, но аз това, което не останах така с ясно разбиране, е дали до вас достигна факта, че СЕМ на практика се отказа от своите правомощия по избора на генерален директор на БНТ. Имаме съдебно решение, което де-факто потвърждава неспособността на Съвета за електронни медии да спази своята основна функция и избора на гендиректора на Българската национална телевизия. И въпреки това докладът беше приет в комисия. Това аз не мога да си го обясня. Какво е вашето обяснение? Сега аз по-скоро може би трябва да обясня ситуацията каква е. Тя е доста сложна и нюансирана и аз не мисля, че тук в СЕМ е голямата вина. Първо, СЕМ не успя да излъчи генерален директор. Тук прощавайте, няма да се съглася. Решението на съда е ясно. Председателката на СЕМ няколко пъти не е изпълнила своите задължения, именно по логиката и по закона, който регулира дейността на Съвета за електронни медии, и е блокирала на практика или не е създала условия. Блокирала е думата, която ще използвам и не е некоректна. Избора на генерален директор на БНТ. И имаме абсурдна ситуация, в която господин Кошлуков ще направи на практика пълен мандат, без да е избран за това. Без програма и без възможност за отчет и ревизия, доколко той изпълнява своята програма. Това е, дето се казва, разговорно. Дай Боже, всеки има подобен безотговорен пост. Това е така, но пак ще кажа. Те имаха конкурс за избор на генерален директор на БНТ. Не успяха да излъчат генерален директор на БНТ, поради това, че нямаше 3-2 гласа в полза на една или друга кандидатура. След това съда, между другото, излезе също с едно интересно решение. Той посочи като процедурна грешка това, че част от членовете на СЕМ са гласували с въздържал се, което за мен също е необяснимо. Но акцента, неколкократно повторен в решението, беше това, че госпожа Мочилова е прекратила процедурата. И разбира се, и процедурни грешки. Окей, тук съм съгласен, това е, да кажем, процедурно имат вина. След което, след това решение, СЕМ не обжалваха решението на съда, изпълниха неговите решения, но се появи второ обжалване. Практически в момента друг кандидат, който е бил по време на конкурса, обжалва още веднъж решението на СЕМ и те не са в състояние да свикат нов конкурс за избор на генерален директор. Тук обаче, факт е, че тази ситуация е много сложна и много процедурна. Аз не знам, дори според мен тя трудно би се решила в следващата една година, освен ако не бъде прият нов закон за радиото и телевизията, който да практически да нулира мандатите и да ги започне от начало. Но това подготвил съм такъв въпрос, ще го коментираме по-натам. Но това е пак друг въпрос. Ще ви коригирам отново с извинение. Въпросът обаче е в нещо друго. СЕМ не възобновиха процедурата. СЕМ не възобновиха процедурата, въпреки решението на съда, и допуснаха да се влезе в тези съдебно-процедурни... Доколкото знам, проиграха я от начало процедурата, за да изпълнят решението на съда. Това, имам такова впечатление, сега да не ви излъжа все пак. Но има нещо друго. В последните години, ако ви прави впечатление на конкурсите за генерални директори на БНТ и на БНР, не се явяват много кандидати или пък достатъчно сериозни кандидатури липсват.
И една от причините е много усложнената и тежка процедура за един човек, който е решил и искал да стане генерален директор на БНТ или БНР. Например, той трябва само докато си помисли, че иска да стане, да излязъл вече от фирмите, без да има никакви гаранции, че ще бъде избран след това. Да си пренареди целия живот, само за да кандидатства. В това отношение, между другото, в един евентуален нов закон би трябвало да се прегледа много основно тези изисквания и да се даде възможност на максимално широк кръг способни хора да кандидатстват за тези позиции, за да има и по-голям избор и по-голяма конкуренция, от което ще спечелят всички. Иначе факт, че тези позиции винаги са така, може би черешката на тортата в работата на СЕМ, но такава е ситуацията в момента и тя е в съда. Така че аз каквото и да ви кажа в това отношение, то едва ли ще има голямо значение. Моят спомен и прочит на нещата е, че СЕМ не се съобразиха с избора, с решението на съда, но няма да влизаме в технологичен спор. Ами какво да, нека и аз не съм сигурен. Факт е, че те не произведоха избор, при това не произведоха избор очевидно и определено в... Така не спазвайки, не искам да кажа в нарушение на закона, но не спазвайки процедурата предвидена по закон, а можеха да направят този избор. И като говорим за промени в закона за радиото и телевизията или приемането на чисто нов такъв, допустима ли е политически идеята, наистина, както казахте, вие нулиран, аз използвам малко по-мек израз, да бъде преочреден СЕМ? Припомням, че в България имахме вече един такъв случай, когато НСРТ, Националния съвет за радио и телевизия, беше преструктуриран в СЕМ. Сега можем да минем пак през такава стъпка, която да отговори на тези две изисквания. Първо, да се поднови състава, който да може да свърши фактически работата, и второ, да имаме нов актуален закон за електронните за радиото и телевизията, който да на практика да отговаря на изискванията според времето, в което живеем. Сега, естествено, че всичко е възможно, но аз смятам, че трябва да... Тогава ще го префразирам въпроса. Необходимо ли е да се преочреди СЕМ, така да го кажем? Ами, ако бъдат променени функциите на СЕМ, изобщо структурата на СЕМ, може би, може да се помисли и за това, но ако СЕМ остане в сегашната си инфраструктура, която, пак казвам, тя... Ние от време на време на СЕМ се възлагат задачи, но без да им се дават необходимите средства. Те, например, също са недофинансирани. Сега ние може да имаме всякакви критики към СЕМ, но трябва да знаете, че там също работят едни хора, които са почти на минимума като финансиране. Не. Тук, прощайте, няма да съглася с вас. Заплатите на служителите на СЕМ никак не са така незавидно малки. Напротив, доста прилични за държавен служител. Служители... На членовете или на служителите, казвам? На членовете на съвета. Не, аз говоря за служителите. Защото те членовете на СЕМ, там е ясно, нали? Но служителите на администрацията на СЕМ, която в крайна сметка се занимава с мониторинга, с всякакви неща, заплатите са между, доколкото знам, между 1200 и там 1500 лет. Това все пак са някакви квалифицирани хора. Да. Но да оставим и това на страна. За всяка дейност, която се възлага на СЕМ, и включително, дай Боже, да приемем и новия закон, ние трябва да предвидим все пак едно адекватно финансиране на тези дейности. Защото всяко от тези неща струва пари. Тук, когато говорим, наистина, аз се върна и в началото на нашия разговор за пропаганда, фалшиви новини, предизвикателства пред медийната среда, ние трябва да знаем, че можем да отговаряме сравнително адекватно на всякакъв тип опасности, стига да отделим необходимото финансиране за това. И всеки друг разговор е просто пожелателен, няма да доведе до някакъв ефект. Но ако се сменя структурата на СЕМ, е логично да се смени и състава, или да се преизбере, или както прецени. Да, това е, както казахте, според промените или текста на новия закон. Промени на стария. Но ако е в сходната структура, не знам дали ще бъде излъчен коренно различен състав на СЕМ. Това е друг въпрос, вече и съставите на СЕМ как се излъчват. Да, иначе виждам, че се поставя от някои колеги.
Съгласен съм с вас, че трябва да разграничим служителите от членовете на тези петима души, членовете на СЕМ. Наистина заплащането е различно. Факт е, може би няма да противореча, че или няма да не се съглася, нали, че може би е недофинансиран наистина, но същественият въпрос е кое всъщност му пречи да си върши работата. Липсата на достатъчно пари или липсата на компетенции или закона им вързва ръцете. Ако трябва да отговорите така, без да се замисли, например, вие сте на този въпрос, кое е от трите? Липса на пари, компетенции? Еми, едва ли мога да посоча едно от трите, защото според мен и трите имат значение. И, липсата на достатъчно компетенции идва и от липсата до някъде и на достатъчно пари. А пък самия СЕМ е натоварен да отговаря по-скоро технически, отколкото концептуално за медийната среда. Но пак повтарям, да. ако тръгнем към това СЕМ да може да регулира съдържанието на медиите, тогава влизаме в една много така, един много тънък клет стъпваме и трябва регулатор. Много добре да го обмислим, защото може да се окаже, че... Не съм съвсем сигурен, че разбирам правилно какво казвате. Всички регулатори в Европейския съюз са именно регулатори. Те регулират по някакъв начин. Въпросът е какво трябва да се допълни към функциите на СЕМ. Но тъй като говорим за състава на СЕМ, още един чисто технологичен въпрос. А има и такава идея от ваш колега, депутат Явор Божанков. Не искам да натоварам отговора с конкретно неговата личност. По-скоро въпросът ми е принципен. Очевидно е, че блокирането на избора на генерален директор на СЕМ стана от хора, които бяха пряко или косвено свързани с президента. Соня Момчилова е пряко негово назначение на президента Радев. Политическата квота трябва ли да се преосмисли от една страна и от друга страна смятате ли за адекватни предложенията, които се обсъждат вече публично, че в СЕМ би трябвало да има и хора, които така професионалисти в сферата или хора, които са с някакво ясно и недвусмислено присъствие в обществото, които да не са от политическа квота, дори да не са и журналисти, просто общественици, които могат да допринесат с своите знания и умения за качеството на дейността на регулатора. Тоест, квотата политическата и хора, които са гражданска квота в Съвета за електронни медии. Членове на съвета от гражданска, така наречената гражданска квота. Да. Сега от законодателна гледна точка, първо това, което господин Божанков предлага, аз колкото разбираме, да отпадне президентската квота, но тук въпросът е с какво ще бъде заменена президентската квота. Дали, според мен, не е добре парламентът да избира сам членовете на СЕМ, защото това означава, че мнозинството, каквото и да е то, просто ще си назначи СЕМ. Това е президентската квота, за да може да се балансира, нали, да не се окаже, че СЕМ е някаква функция на парламент. И не е чак толкова лоша тази система. Сега може да имаме забележки към един или друг член на СЕМ, но аз тук говоря за принцип. Колкото до това дали членовете на СЕМ трябва да бъдат професионалисти, аз съм категоричен, че един от проблемите на СЕМ е, че там някакси често биват избирани за членове на СЕМ хора, които или мислят, че СЕМ има други функции, като някакъв морален стожер на медии, да кажем, или пък изобщо не са чак толкова наясно или не са били в медийната среда, за да Той въпросът ми беше именно към така наречената гражданска квота, която може да компенсира. Въпросът е как се избира гражданската квота и от кого се избира. Ето това е големият въпрос пред законодателя. Защото иначе звучи хубаво, да кажем, гражданската квота. Знам, аз гражданската квота в политиката не го разбирам много, но въпросът ми е друг. Добре. Мисля, че гражданската, че всички граждански организации, които, да кажем, имат интерес към темата с медиите, би трябвало да могат да номинират хора, кандидати за членове на СЕМ. Но изборът да се прави от парламента. Това е едно сравнително балансирано отваряне. В момента само политическите партии имат право да номинират кандидати. Нека да дадем възможност на всеки да номинира кандидати. Нека да има и 15 кандидати, дето се казва.
и те да бъдат гласувани от Народното събрание, който спечели да нека да стане член на СЕМ. Мисля, че един такъв вариант би бил едновременно. Приеми, и... Да. Предполагам, че ако стигне този парламент до избор на или гласуване, дебат и гласуване на закон нов или промяна на стария ЗРТ, предполагам, че ще ви слушаме и от трибуната по тази тема. Аз със сигурност ще ви каня пак по този въпрос, тъй като той е важен. Той наистина е съществено и структурно важен за качеството на информационната среда в България. Организацията за ОССЕ, за сигурност и сътрудничество в Европа, тя излезе наскоро, съвсем наскоро, при едни предходни избори, излезе с така критична оценка на медийната среда и стигна до констатацията, че е имало намеса в предизборната кампания от страна на президента и неговите служебни министри. Тоест медиите, образно, фигуративно казано, са станали арена за така платформа за политически глашатаи. Това означава некачествена информация по отношение на предизборната кампания и означава, разбира се, препятствия пред избирателите да се ориентират адекватно в политическата ситуация и да направят мотивирано и осъзнато своя политически избор, когато нямаме качествена политическа информация в медиите, политически дебат. Този казус как може да бъде адресиран? Виждаме, че президента активна роля, не пречупвам всичко през конкретно личността Румен Радев, президента като специфична фигура в българската политическа система. Как този казус го адресираме, вие по-скоро, като народен представител и като председател на комисията, как го оценявате и според вас какви са неговите измерения и как може да бъде минимализирана щетата от подобно изкривяване на предизборната кампания? Те след като са минали изборите, няма как да се минимализира каквато и да било. Предстоят, но съвсем скоро започва официално кампанията. Но ако говорим за последните избори, то според мен намесата на президента в тях беше най-малката от всичките му намеси, защото аз помня как протече кампанията за 46-то Народно събрание и за 47-то Народно събрание, когато всеки ден министър на вътрешните работи излизаше и казваше, че носени са чували с пари в ГЕРБ. Той беше председател на предизборния щаб на тогавашната така, революционна фракция, която съществуваше. Така че, не знам, ОССЕ тогава мисля, че не реагираха на това, по-скоро го брояха за борба с корупцията. Но иначе, между другото, по отношение пак на обществените медии и отразяването на предизборните кампании, те са свързани ръце там. Една много интересна ситуация, защото те са изцяло по закон. И на всичкото отгоре, знаете, през последните кампании се нагледахме на всякакви несериозни хора в ефира на БНТ и БНР, които двете медии трябва по закон са длъжни да канят на предавания. Това като да. Точните, нали, да не ги споменавам всичките герои. Там трябва, според мен, също да има някакъв, но това може и през изборния кодекс да се принцип да се реши. Това именно една промяна, която беше внесена, ако не ме лъже паметта, от Има такъв народ. Тя създаде този, аз го наричам разговорно зоопарк, нали, превърна БНТ в зоопарк, но тук е и отговорността на генералния директор, който може да направи такава програма, че на практика присъствието в национален ефир на БНТ да бъде според реалната тежест в политическия живот. Така че да не се стига до такива странни явления, да не цитирам имена, нали, и аз от своя страна, прякори, основно прякори, американски щати и градове, които имат нулева, доказано на изборите, тежест, под 0, нали, под 1% им е успеваемостта на избори, но пък имаха много грамогласно присъствие в едно от най-гледаните предавания, нали, в българската телевизия, в Панорама, националната телевизия. До Панорама стигнаха, да. И това според мен е нормално. Не може Панорама... Но айде да не коментираме. Отново това ни препраща към доклада на СЕМ. Този проблем е и част от проблемите, които регулаторът може и има инструменти да реши. Това обаче не попречи той да бъде приет. Той не е приет, между другото, защото е приет само в комисия. На първо. Той няма второ четене, така или иначе. Приет е в комисия. Кога ще влезе в зала, честно да ви кажа, и аз не знам, защото... Има ли перспектива да влезе в зала? Ами на фона на това, че
ето днес гледахме три закона и трите ги отхвърлихме и целият ден мина в това. Пък имаме още 10 точки, една от които между другото закона за авторското право. По принцип който... може, но не ясно кога. Ами да. И поради това, че този доклад, истината е, че той да бъде прият и да не бъде прият, има по-скоро символно значение. Неговото приемане или неприемане. И то няма да отхвърлянето, покаже някакво... Отхвърлянето на доклада ще повдигне много сериозно обществения дебат, именно ще го насочи именно към тази, в тази посока. Доколко ефективен е СЕМ, каква е нуждата от промени или нов закон за радио и телевизията и евентуално актуализация на състава на СЕМ, т.е. преучредяването, както аз използвам този израз. Аз следя медийните процеси в България поне от 2010 година. Сигурен съм, че знаете или помните за проекта, който имахме тогава, Бойкометър. Напоследък се говори в средите професионалните, че като депутат, така ще задам въпроса, като депутат, бихте ли направили една изненадваща визита, една идея ви подхвърлям, да видите някой следобед, когато е заседанието на СЕМ, просто да се разходите до съвета за електронни медии, вярвам, че ще ви допуснат да изслушате, да видите наистина дали всички присъстват, дали са в пълен състав, как протичат там заседанията. Чувал съм, а и съм виждал, доста странни неща, да го кажем, от към оперативната дисциплина на този орган. Те се излъчват онлайн заседанията. Аз в интерес на истината гледах само, съм гледал едно заседание и то беше някъде преди месец, в което обсъждаха изказванията на председателя госпожа Момчилов. И даже и написах и във Facebook статус, защото според мен първо не се водят по този начин заседания. Там няма реплики, няма дуплики. То е малко като някаква свободна дискусия, от която според мен страда самия авторитет на СЕМ, защото те няма нужда да ходя някой път изненадващо, просто мога да ги гледам онлайн. Така че решен е проблема с това да видим какво правят. Но за мен и това има проблем. Аз не съм в позиция да им казвам какво да правят. Но според мен, ако структурират малко отношенията си. В интерес на истината не само този състав на СЕМ действа по този начин, и предишни състави на СЕМ явно е изградена някаква традиция там. Те нали се и застъпват на всичко отгоре. Някои им свършат мандати, почват нови мандати. И може би това се е предало като някаква традиция, просто вътре да има винаги някои от членовете, които не се харесват и да това нещо да го вдигат на ниво заседание. Но не мисля, че аз съм човека, който трябва да им каже как да си водят заседанията. Моят съвет към тях е наистина просто да си направят една процедура и да я спазват. Ние в Комисията по култура, например, имаме право на едно изказване по тема, имаме право на реплика, на дуплика, на процедура по начина на водене. Ако възприемат този стил, според мен ще си поне ще се разбере какво правят. Тоест, ако мога да обобща нашия разговор последния начин, казаното до тук, темата с пропагандата, дезинформацията, хибридните атаки и фалшивите новини е сложна, но не е, въпреки това не е застъпена в закона. Необходима е промяна в закона за радио и телевизията или избора на нов такъв. Допускате... А може би и закона за киберсигурността, пак казвам. Това също отделна тема е, не съм планирал ни да вкарам и тази тема в разговора. По принцип ме интересува със сигурност. В кръга на шегата и извън този разговор бих поспорил с вас по отношение на съдържанието на торентите и конкретно дефиницията кражба или престъпление, но това е тема за отделен разговор. Със сигурност, ако законодателят се вземе с този въпрос, ще ви покана на разговор. Тоест, връщам се, нов закон е необходим или промяна на стария, и ако разпоредбите му предполагат, тогава можем да мислим и за нов състав на съвета за електронни медии, преучредяването му. Допускате възможността граждански номинации, така наречени, като контрапункт на политическата квота. Допускате дебат, приемате, че е възможен дебат за ролята на президентската квота, необходима ли е тя или не. Това ли е до тук, което обобщихме, за да мога така... Мисля, че да, но аз приемам така нашия разговор, не го приема, по-скоро си пожелавам да е началото на някакъв много по-широк дебат между заинтересованите страни. Затова се опитвам самите медии и СЕМ и
различни експерти. Според мен така трябва да се направи, че в крайна сметка, да, ако ще правим нов закон за радио и телевизия, той по него да има едно относително широко съгласие, за да може той да бъде устойчив, а не след, след една или две години да дойде ново мнозинство и то да започне с да го променя и така да минаваме от реформа в реформа. Аз задавам тези въпроси включително и така провокиран да мисля в тази посока от едно вътрешно противоречиво изказване, пак в моето предаване, на госпожа Момчилова, която каза, че не е познавала закона преди да встъпи в длъжност, преди да приеме номинацията за член на СЕМ, пък след това вече като председател на СЕМ каза противоположното, че законът не е достатъчен и по някакъв начин им вързва ръцете. Съгласен ли сте, кое от двете е? В смисъл, закона им вързва ръцете наистина или просто непознаването на закона, което тя самата каза в моето предаване в началото на нейната кариера в СЕМ, не им дава възможност да го приложат реално. Аз, моето мнение е, че дори сегашния закон за радио и телевизията дава достатъчно рамка на това как да бъде регулирано съдържанието, така че от една страна да няма фалшиви новини, от друга страна да има регулация, дори да има санкции. Не уволнение на журналисти, но ако някоя медия наруши стандартите, глоба, пък след това, нали, по веригата на властта в тази структура, стига и до журналиста. Ами, според мен, аз също мисля, че сегашния закон с цялата му архаичност и остарялост дава известни правомощия, между другото, те не винаги се използват. Трябва да знаете, че все много рядко стига до някакви наказания на... Включително за санкции, неща, които са очевидни. Аз използвам по-мекия израз санкции. Нецензурни изрази. Тук не говорим даже изобщо за някакви изразяване на политически тези. Включително промяна на... на насочеността на едно предаване, например едно шоу да се превърне в политическо предаване, което не е отговаря на лиценза на определена телевизия. Това също е един пропуск на СЕМ, не на този състав, но на предишния, в който не беше реагирано по никакъв начин. Така че, ако СЕМ със сигурност, това, което може да кажем, че СЕМ трябва да положат усилия да уплътнят настоящите си правомощия, а пък в хода на това тяхно усилие заедно да помислим как да направим една по-добра законова рамка, която да доведе и до по-добра медийна среда. Разбирам ви, със сигурност ще следя този процес. Да завършим разговора. Всъщност, в заключение на тази част, последният ми въпрос по темата медии и СЕМ, искам и с един въпрос да ви задам и за културата, защото така слушах едно ваше интервю напоследък. Интересен акцент поставихте, един от многото неща, които обсъдихте с водещия на предаването. Но това отново ни връща към темата за доклада. Ето тези неща, които обсъждаме с вас, струва ми се, те са актуални и значими. Повече или по-малко обществено значими са. Те трябва ли да бъдат обсъдени в пленарна зала, когато, ако се стигне до там изобщо, аз се надявам, че ще се стигне да обсъдите доклада на СЕМ в пленарна зала и той да бъде прият от парламента или отхвърлен? Ами той така или иначе ще стигне до пленарна зала, но не мога да се ангажирам да ви кажа кога точно ще се случи това. Да, въпросът ми е дали тези неща, които обсъждаме, трябва да бъдат взети предвид, прочитайки в пленарна зала текста на доклада. Със сигурност ще, винаги доклада на СЕМ е повод за дебат. Друг е въпросът дали дебата се води точно по доклада, дали е концентриран или е разконцентриран. Не винаги дебата е подходящ, но понеже казахте и културата, медиите са една съществена част от културата. В своята цялост. Така че аз ги разглеждам не само и по този начин, но основно по този начин. И в този смисъл двете неща са доста свързани. Това, което наричаме, което си представяме като култура, по-скоро това са изкуството и творческите процеси, общности. Да. Но те също са важна част от работата на медиите и са част от нашата идентичност. Защото всичко, което си говорим до момента, включително и за медиите, е свързано с
нашата съвременна идентичност каква е. Явно и нямаме много вас... консенсус по този въпрос. Не с вас, а в принцип обществото. Да, да, обществото. Ние с вас 50-ти на минути вече говорим за медиите и политиката. Медиите и културата са отделна тема. Сигурен съм, един час няма да е достатъчен, но ще го проведем при взаимно съгласие и този разговор. Моя финален въпрос, за да все пак да отворим вратата към темата с културата. Аз наистина се впечатлих от ваше участие, мисля, че в БНТ, от една ваша теза. Ще я опроста, може би няма да я предам съвсем точно по спомен, но вие казахте, че като председател на комисията така ще настоявате, ще работите в тази посока да бъдат поддържани, поправете ме сега, ако не го кажа точно, архитектурни паметници. Да. И сега тук сякаш, ето това е един, още един парадокс или конфликт, такъв противоречие, което ми се иска да, да разрешим. В София от години насам разговорът е свързан именно с знакови сгради в София. Исторически паметници, културни паметници, които, уви, при, от момента, в който Борисов влезе в политиката до сега последния, кой мандат, четвърти или трети на госпожа Фандъкова, това всичко е било именно в правомощията и ГЕРБ са разполагали, вашата политическа сила, са разполагали с инструментариума. Сега обаче като, нали, народен представител, председател на Комисията по културата, вие предлагате бюджетиране, подкрепа финансова за опазването на тези архитектурни паметници и в София включително. И сега от една страна ГЕРБ не ги опазил до сега, от друга страна вие предлагате те да бъдат опазени. Кажете малко повече, разрешете това противоречие. Казвам следното. Да. Не, няма противоречие. Сега първо, трябва сега един по един да ги кажем, кои е опазил, кои не е опазил. Аз мисля, че се направи и не малко. Но, каква е моята теза? Министерство на културата отговаря, и това е НИНКА на така нареченото Националния институт за културно-историческо наследство. Следи, ако имате къща за къща, която е паметник на културата, дали си я поддържате. В същото време самото Министерство на културата не си поддържа бившия нотариат в центъра на София, който се е превърнал в развалина. Да, това беше вашия конкретен пример. Да. Това беше конкретен общината, пример. Общината също следи за това как се опазват паметници на културата, но тук не е столичната община, по принцип, която и да било община, защото във всеки български град има такива културни паметници, но не си поддържа собствените културни паметници. Моята теза е следната. Ние трябва да помислим за една линия, както се санираха панелните блокове, така да се създаде една линия дали към Министерство на регионалното развитие, вече трябва да се помисли къде точно, но общините и държавата да могат да кандидатстват там с проекти и след 2-3 или 4 години, да, например, огромна част от паметници, къщи, които са паметници на културата, държавна и общинска собственост, да бъдат реставрирани и да бъдат в един добър вид. И тогава от тази позиция държавата да започне да преследва строго тези, които не поддържат частните паметници на културата. Това е моята теза, за да бъде справедливо. Иначе ти да казваш на частния собственик, че не си поддържа паметника на културата, пък ти самия не си го поддържаш. Това е изключително демотивиращо. И на всичкото отгоре резултата е, че българските градове нямат естетическия вид и аз мисля, че това е един от основните проблеми на българското общество. Естетиката е вече големия проблем. Дори не толкова липсата на пари, много не толкова се регулира с закон. Тежките проблеми, защото сме живели и вие, и аз в по-тежки времена от сегашните. В момента аз съм сигурен, че естетиката може да реши сама по себе си много проблеми. Да, но тя трудно се регулира със закон. Нали? Това е красиво и грозно, вкусно. Просто и... трябва да се... Не, ние имаме достатъчно красиви сгради. Аз давам така тема за дебат. Ако нотарията, например, се превърне в представител на сграда на Министерство на културата, където дори ако щете да е кабинета на министъра на културата, бъдете сигурен, че целият район около нотарията ще придобие съвсем друг вид. Там вече няма да има всякакви хора, които спят една част вътре, други правят други неща. Няма да е отцапано цялото с графити и с какви ли не неща. А ще имаме един център на София, който ще бъде... Но аз този аргумент за... Красив за всички. Защото в момента няма две мнения как изглежда нотариат. Този аргумент за вързаните ръце е от липса на законови средства да бъдат принудени собственици на частни имоти да ги поддържат и реновират. Не, има закони за това. Има закони за това. Друг е въпросът, че много често пък самите собственици,
както се случи с къщата на Рачо Петров, на Дондуков и на Бенковски, си падна сама, защото самите собственици не можеха да се разберат там не знам колко години на кого е къщата. Е, точно. За съжаление, този аргумент съм чувал от... красива къща. И други този... такива има, много. Но нека държавата да, и общините да си оправят първо техните паметници на културата, ще видите, разликата ще бъде огромна в сравнение с това, което е в момента. Точно Министерството на отбраната, например, спокойно може да си оправи военния клуб. Сега не може, минете оттам, ще видите, че той е, почва да се улющва. И, а това казвам, е най-представителната сграда. Казвам, че точно този аргумент по отношение на сгради, които са оставени да се рушат в очакване те да се срутат и там да бъде построено нещо ново. И има невъзможност и на... Има, да, и невъзможност на Столична община да задължи собственика да ги поддържа, тъй като те са обявени за културни паметници или архитектурни, или исторически, каквото и да било. Съм го чувал. И винаги съм си задавал въпроса, ами особено в годините, в които ГЕРБ доминираха и в парламента, и в Столична община, ми той е въпрос на едно телефонно обаждане между заместник-председателя и председателя на ГЕРБ. Внасяме законопроект, който да ни развържи ръцете за опазване на културно-историческото наследство. И сега, изведнъж, когато се промени политическата конюнктура, вие говорите неща, които аз приветствам. Да, държавата трябва да може да упражни своето присъствие, когато трябва да бъдат опазени културни паметници или исторически паметници. Не винаги, даже за съжаление, по-често културата, в това число и културно-историческото наследство, е в фокуса на обществения и политическия живот. А затова и в това предаване, което цитирахте, Култура БГ на БНТ, да, казах, че една от моите задачи ще бъде да поддържам разговора за българската култура на политическо ниво. Благодаря. Защото това ще, според мен, ще бъде добре за и за културата, и за обществото. Благодаря ви за това участие. Ще следа със сигурност тези две теми, културно-историческото наследство, в частност в София, и разбира се, евентуално три са темите, евентуални промени или нов закон за радио и телевизията, и да се надяваме, че скоро ще влезе в пленарна зала и доклада отчета на Съвета за електронни медии. Тома Биков, народен представител, 49-то народно събрание, с листа на ГЕРБ, председател на Комисията по култура и медии в парламента. Благодаря ви за това участие. Благодаря и аз. Лек ден, всичко най-добро ви желая. Това беше днешния епизод на Контракоментар с Тома Биков. Обсъдихме медийната тема, най-общо казано. Както казах и в началото, ще го повторя и сега. Съзнателно се въздържах да не отклонявам разговора към изцяло вътрешно-политически теми, извън медийната и в много голяма степен извън темата, свързана с културата. Важно беше да чуем какво мисли председателя на комисията по медиите, защото в крайна сметка, ако поне ние като общност в Контракоментар идентифицираме проблема с руската пропаганда, с дезинформацията, с фалшивите новини, с пропагандата и с най-общо казано безумните конспиративни теории, които много често чуваме от, включително и от обществените медии, именно през председателя на ресорната комисия в парламента, който може да ръководи дейността на комисията, може да задава дневния ред, има водеща роля в комисията. Важно беше да чуем неговото мнение, именно по тази причина, тъй като от тази комисия биха могли да проистекат, да произлезат, да бъдат генерирани, да възникнат промени, тенденции, идеи за промени, които, да се надяваме, един ден ще доведат до една по-качествена и по-имунизирана информационна или медийна среда, в рамките на която руското влияние, пропагандата, дезинформацията и фалшивите новини ще бъдат много по-рядко срещано явление, много по-добре регулирано и много по-стриктно контролирано явление. Благодаря ви за това, че бяхте заедно с мен и с моя събеседник тази вечер. Пишете в коментари какво мислите за разговора. Надявам се, че той беше за вас информативен, както беше и за мен. Приключваме за днес. Ще се видим утре с поредния гост и събеседник в Контракоментар. А утре, ако всичко е наред, мой събеседник ще бъде министър Юлиан Попов. С него ще говорим за различни неща, свързани с дейността на неговия ресор, дейността на неговото министерство, но и за провалената, заради Беларус, разбира и Русия, възможност България да стане следващия домакин на конференция, мисля, че се нарича COP29. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Вижте рекламния спот на моите
приятели и рекламодатели от Културния център G8. Бъдете активни, абонирайте се за канала, споделете видеото, пишете коментари. Колкото по-активни сте, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предложи съдържанието и на хора, които още не са стигали до контракоментар. И разбира се, подкрепата ви е изключително важна и аз съм ви благодарен за нея. Начините съм ги изброил в описанието към това видео. Това беше всичко. Ето ги G8 и след това се разделяме до утре. Благодаря на всички за това, че бяхте и тази вечер с контракоментар. Всичко най-добро, до утре, лека вечер и късмет!